Гръцките медии разпространиха ужасяващи кадри с гавра срещу православния храм Свети Георги на остров Лесбус, където след преминалата вълна нелегални емигранти от Турция през последните дни се вижда нагледно резултатът от нашествениците. Надписи по стените на Божия дом, обърнати на обратно икони, мърсотия, хаос, щупени съдове и осквърнен свети Лутар е резултатът от онези, които са се запътили към цивилизования свят на Западна Европа. Шок и ужас! Това е най-честия коментар на гърците, които в социалните мрежи изразяват своето възмущение от габрата със святото място на едно от най-посещаваните места в Гърция за поклонници на острова, заради манастира на Свети Рафаил и чудотворната икона на Свети Архангел Михаил. Островът е едно от местата в Гърция, което пострада най-силно от напливът от нелегални емигранти от Африка и Близки изток, които през Турция тръгват към Западна Европа. Основният поминък туризма е сринат заради присъствието на тези хора, които са преобразили принципно спокойния остров. Страхът пък е постоянният спътник на островинтяните заради пидрушите от третия свят. Телевизия Алфа пита, това ли е представата на българските медии за клети бежанци?